И да. Така, добре дошли обратно, уважаеми зрители. Ние се намираме отново в Let's Play, но естествено с нашата супер подобрена технология можем да ви покажем какво се случва в залата, а не само какво се случва на мейнстейджа. И аз съм тук до едно невероятно чудовище, защото чудовище може би е една от правилните думи за него. Това е компютър с кутия от Thermaltake, която, както виждате, горе да освети. Смисъл, това е буквално супер звяр. Не съм виждал такъв компютър от... Всъщност никога не съм виждал такъв компютър в България. Но да, Thermaltake е кутията, Asus е дъното и видеокартата. Но да, това нещо, само кутията му, когато дойде, разбрахме, че струва 27 кг. Аз па струва, тежи 27 кг. И бяхме така. Как може една кутия да тежи 27 кг? И после слагаме захранване, водно, естествено, фоли още не, видеокарта и лудница пълна. Така че да. Това е... Да застана до нея. Заставам до нея. Тук моят прекрасен оператор ме напътства. Но да, самия компютър е, нали, в RGB, но всичко е синхронизирано, естествено, с някакви Aura Sync неща, което е nice. По принцип, водното трябваше да бъде още по-сцепено, но дори и така, пак е много добре. Видеокартата, естествено, това може да бъде 1080, много ясно. Процесора сцепен, някаква i7 там Extreme Edition, което е перфектно. И, нали, както знаете, на GPA TV 2 нон-стоп може да гледате и да виждате какво се случва от този стрим. Дори в момента имаме човек, който стримва от този компютър. И винаги може и вие да дойдете, и вие да постримвате малко. А между другото, чакай, я покажи тук. Това знаеш какво е? Само по-внимателно с движението. Това, уважаеми зрители, е най-новата веб-камера на Logitech, която се стримва в 4K. Буквално в 4K, което е... Ех, майко, демек! Аз няма никога да стримам в 4K, но знам, че ако искам, мога да стримам само с веб-камера и да е някакво свинско качество. Да, съгласен съм, че е супер оверкил, но няма значение. Най-новата веб-камера на Logitech е това, а мониторчето, естествено, на Asus, което е мега найс. Asus, между другото, са едни от първите, които направиха 240 Hz монитор, което е мега сцепено. А мониторът тук сега, те не са махнати лепенките, затова може да изглежда малко странно, обаче е 144 Hz. Лудница. Да, 144 Hz са повечето монитори в залата. Имаме дори сравнение между 144 Hz и нормален 60 Hz монитор. Имаме супер много неща, които може да дойдете и да тествате, така че заповядайте на Let's Play. Тук ще бъдем цяла седмица, между другото. Това е само едно от местата, където ще ви покажем. Реално през цялото време на този стрим, ако видите програмата, ще видите кога, къде и как ще се включваме тук из залата. А не забравяйте, че петък и събота ще бъде най-голямата лудница. И така, плюс това имаме VR-и, имаме още много неща. В смисъл, просто ако... Да бе, лудница пълна. Аз съм я хайпна за този компютър. Просто защото, не знам, не съм виждал такова нещо. За жалост не мога да видя чата. Ако си бях извадил чата, щеше да бъде лудница. Но както и да е. Мисля, че е време да отидем в една кратка пауза. Този компютър ще е тук цяла седмица. Ако искате, елате и го вижте. Ние отиваме в пауза и се връщаме след много малко.